Голям интерес предизвика в жителите на квартал Дъбника срещата с кандидата за кмет на община Враца, издигнат от ГЕРБ Петя Аврамова, и кандидатите за общински съветници от листата на ГЕРБ. За последните години са ремонтирани улици, тротуари между блокови пространства в квартала, построена църква, стартира и проект за изграждане на ново улично осветление. Проблемите в инфраструктурата са натрупани с години и не могат да се решат с вълшебна пръчка, заяви кандидата за кмет Петя Аврамова. През тези 2 години положихме огромни усилия да оправим пътните настилки в жилищен комплекс Дъбника и Сенич. Може би си спомняте миналата година какви бяха улиците в Дъбника. Аз не твърдя, че сме оправили всичко на 100%, но твърдя, че първите стъпки са направени и че това е начина, по който трябва да се върви. Стъпка по стъпка, проблем по проблем, за да стигнем до финала такъв, какъвто го искаме да бъде. Ако някой ви лъже, че влизайки в община Враца за 1 година ще оправи всичките проблеми на града, не му вярвайте. За подобряване на градската среда и условията за живот, спорт и отдих има готов проект за фитнес на открито, като уредите са дарени от ГЕРБ, допълни Петя Аврамова. Има подготвени още 2 проекта. Единият е за парк в пространството зад училище Никола Войводов, другият е до Рума. Тяхното финансиране е приоритет и поема ангажимент да се боря общината да получи необходимите средства, заяви още кандидата за кмет Петя Аврамова. За спортна площадка и детска площадка той ще бъде един мини парк. Много въпроси зададоха жителите на Дъбника, един от тях свързан с бездомните кучета. Програмата за намаляване на популацията им дава резултати и завършването на строежа за приюта за бездомни кучета ще помогне допълнително, отговори доктор Нина Дариткова, кандидат за общински съветник. Аз смятам, че програмата работи добре и в комплекса общо взето доста намаля броя на животните. Работи се сериозно за подобряване сигурността на гражданите, като във Враца вече стартира система за видеонаблюдение, като първите камери са дарени от ГЕРБ. Подобна система има само в 2 града в страната. Има подготвен и проект за охрана на всички населени места в община Враца, заяви от своя страна кандидата за общински съветник Пламен Кръстев. Особено малките населени места, където ще бъдат назначени по 4 човека за охрана. Заплатите на тези хора ще бъдат от Социалното министерство. Самото обучение на хората ще бъде от Министерството на вътрешните работи. Тези хора ще бъдат оборудвани с всички необходими неща за работа. Ще бъдат в помощ на самите кметове. Този пилотен проект ще стартира и за град Враца. Петя Аврамова пое ангажимент да монтира звукови устройства на всички светофари и по този начин да се подпомогне предвижването на незрящи лица. Това ще е част от продължаване на програмата за достъпна архитектурна среда, по която беше изграден специализиран асансьор в СОУ от ЕЦ Паисий. Аз лично поемам ангажимента, влизайки в община Враца, светофарите в град Враца да имат и звуков сигнал. Това го поемам лично като ангажимент. Не давам празни обещания, ангажирам се само с нещата, които наистина мога да изпълня. Затова програмата ми е отворена за вашите предложения, завърши кандидата за кмет Петя Аврамова.